Това е коледен кекс, който крие неустоими аромати и много, ама много сушени плодове. Хайде, нека го направим! Нарежете плодовете на парчета, залейте с горещ чай и уиски и оставете така за няколко часа да се напоят. Може да ги подготвите и от предната вечер. В купа смесете сухите съставки – брашно за кекс, подправки и захар. И към тях добавете яйце, масло и ванилия. Разбъркайте и прибавете накиснатите плодове заедно с течността, в която са били, защото тя е супер ароматна. Ако има нужда, прибавете още малко брашно. Трябва да получите ето такова гъсто и лепкаво кексово тесто. Прехвърлете го в правоъгълна форма за кекс, която е предварително покрита с хартия за печене. Сложете в загрята на 170 градуса фурна и печете за около 40-50 минути. Охладете много добре. По желание украсете с захарна глазура, която е направена от белтък, лимонов сок и пудра захар. Поръсете с още сушени плодове и нарежете. Добър апетит!